Здравейте, скъпи приятели, Густо ми е Велков. Броени дни остават до Коледа. Големите градове се надпреварват кой от тях ще има най-голямата и най-красивата елха. Да видим обаче как стои въпроса с украсата на пловдивското коледно дърво. Докато отпред пловдивската коледна елха изглежда горе-долу добре украсена, то зад нея виждате самата украса колко е оскъдна. В сравнение с елхите в другите градове, пловдивската коледна елха се нарежда, за жалост, доста по-назад в класацията. Кажи ми, Мани Момко. Здравейте, дайте само да се обърне малко насам. Ето къде елате. Където поискате. Чакай да се скрие бутилка. Какво пиете вие? Водка, естествено. Реанимиран. Реанимирате. Лъхнахте ми на спирт. Еми, естествено, кой искаш да ти лъхна? Ти лъхна роза вода. Като гледате пловдивската елха, достатъчно ли е украсена според вас? Два пъти я наблюдавах внимателно. Еми това, което може да направено, е направено. На елхата. Да. Аз съм фиркач, пизбе. Аз съм от друга категория. Вие сте от фиркачите. Фиркач. Фиркач сте? Фиркач. Не пияница, не алкохолик, фиркач. Аз пия за удоволствие, момчета. Знаете ли пиняците кои са? Моля? Знаете ли пиняците кои са? Пловдивските пиняци. Не чух добре. Пловдивските пиняци, познавате ли ги? Не, никога не съм чул от тях. Те вероятно са интелигентни момчета. Здравейте! Как сте? Здравейте! Аз съм много добре момче. Аз много харесвам. Тази елка много ми харесва и много е хубаво, много е красивен. Не е малко кривичка? Малко му изглежда... Момента, Митко! Капанар! Малко му излиза криво. Не е добре правилно елката. Елхата? Сложено. Елката. Защо не е сложена добре правилно? Еми защото някакво Ами тя нали е естествена? не е естествено. Естествено. Пич, какво мислиш за елхата? Няма нещо, такива жълти работи, украшения няма. Жълти, такива да светат. Отгоре малко крива е. Такава клати са малко. Клати се, да. Храни не го направи правилно. Той го взема, антиконти го направи. Виж ли? То би трябваше да бъде правилно нагоре. А сега не е правилно. Сега не е правилно. Това не го харесвам това алка. От вятъра може да шави. Моля се, Митко, дай да го правим на друга елха. По-голямо красиша да сложим, Митко. Мога говориш. Джуджета, снежанки, трябва да има Да, трябваше. Като кукли или трябва да са истински? Не като истински, пак естествени, обаче малко по-красни да светат. Това ли са елхата? Да. Има ли настроение в Пловдив коледно? Да, разбира се. А елхата така като е малко скъдно украсена? Украсено ще го направим с Митко заедно, ако бяхме Нини Хмет. Вие имате ли амбиции да влизате в политиката? Да, разбира се, има антиконти. А, така. И от каква партия? Митко, какво ще кажеш ти за тази работа? Аз съм съгласен с теб. Политици ще ставате, депутати. Депутати, да. Направо ти. Ти направо ти. Какво ставате? Ти. Тим. Я каже ти. Тим. Ти. Отбор ли? Отбор. А вие сте тим, Това да, беше от отбора, да, отбора. Тим! Тим. Тим. Кога ще стане ясно дали ще влизате в някоя листа на партия за парламентарните избори? Митко, говорите, че малко съм пиян. За парламентарните избори. Парламент, кога беше? Юни. След 2 години. След 2 години. Ще влизаме там. Какво ядат депутатите според вас? Бахор се казва бомбар. По принцип бомбар се казва. Те са по-глади от нас. За господаря на ефира от Пловдив Густо ми е Велков. И весело ли, срещу Густо? новата година. Стана ли бе, да? Стана густото, да. Пуснете го, бе. Да, ще го пуснем как. Тук с хората усмяхме.